Здравейте, приятели! Били ли сте някога влюбени? Защото аз бях лудовлюбен в едно прекрасно момиче. Бях лудовлюбен в нея. Казва се Виктория, но и казваха Вики. Бях лудовлюбен в нея от 9 до 12 клас. Но за съжаление тя самата не го знаеше, Вики. Освен една моя бивша съученичка на име Атина, която има годеник. Но естествено Атина не й каза на Вики, че бях много влюбен в нея и много я обичах. Сега Атина е на 35 години. А кое е момичето, в което бях влюбен ли? Сега ще ви го покажа. Тя е толкова прекрасна и красива. И до ден днешен си мисля за нея, но за съжаление вече не я обичам. Тя за мен вече е затворена страница, приятели. Това е, което искам да ви кажа и най-вече да ви покажа момичето, в което бях влюбен от 9 до 12 клас. Ето вижте я. Това е Виктория. Това е Виктория, в която бях много лудовлюбен. Сега, естествено, Виктория е щастлива мъжена и има 2 деца. Но за съжаление ме яд на мен самия, че не й признах колко бях влюбен в нея и колко много я обичах. Това е, приятели.